Йоу! Виж каква е рапърка, не като тебе. Да, не е лоша, между другото, да. мога да те сменя с нея. Румънът и Енче, Емануела, дава ти любов. Добре, разкажете за новия си клип, как го заснехте, как се случи на тази... Ние не сме го заснемали, ние просто участвахме в него, а там имаше едни хора, които всяки кабелчета, някакви камери обикаляха по една яхта. Всеки казваше, мръдни така, не се усмихвай, не гледай натам. Мацките им казваха, не се разсейвай, нали? Аз не знам те за какво се разсейваха. Добре, как ги навивате тия мацки във вашите клипове да се снимат? Це само красиви жени. Казвам им, сега ще ви покажа нещо смешно, с обличен румънци, те се засмиват и така. Това вече много години действа, не е възможно. Става се по-смешно. Да, става се по-смешно, което е интересно. Апропо, в клипа участват Мис България, Мис Румъния. Не, Мис Румъния не участва. Мис Руси, ти руси ли викаш? Мис Руси. Защото ние викаме Румъния. Тие, които са по границата. Мис София, Мис Блясък, Мис Румънеца Енчев, Мис Румънеца само също участва. На всичкото отгоре сме на яхта на Джеймс Бонд, която е 50 метра. Няма казвам да сравнявам с нищо от това, което виждате. Да. Само мартини пихте с леко разклатено. Бонд. Значи, това не е мартини, тук се бъркаш. Това е Едуардо Миролио. Имате едно страхотно шампанско, което две години в Изби един човек всеки ден слиза долу и си върти бутилката, докато тя направи 360 градуса. Значи ние бяхме почти като големите милионери в световен мащаб на брега на океана, само че ние върху яхта си поливаме крачетата с шампанско. Да, това е като на яхта на това е. На романията направо, дето Леди Гага закъснява и той така се изнервил. Да, е сега нещо подобно български вариант. Клише. Мечтата на героите, които олицетворяват тия двамата, може би е мечтата на по-голяма част от нацията, да бъде с най-готовените мацки, на най-дългата яхта, да пие шампанско с няколко златни медала. Да, и мацките да се мажат с лаулет. Това също е много добра част. Общо взето всички блъгинки на земята са на едно място. За съжаление, това не винаги се случва и като цяло... Мощай да те питам, ти в камерата ли гледаш или накъде? Аз не знам къде да гледам. Значи най-готиното, когато се случва, че можеш да гледаш навсякъде, най-често гледаш в декултето на водещата. Аз там ли да гледам? Аз как с очилата ти май не вече грешките в любовта, за греха дали си готов и си мой данък любов.